Здравейте! Митко съм аз, тромпета, от 5-ти етаж. Батката чака, той е заобиколен от мишки. Ето го, идва! Заповядайте, господин Батка. Здравейте! Обявявам кампанията ми за кандидат за кмет за официално открита. Кампания, човек, кандидат за кмет. Даже и дъжд съм си поръчал да ми вари по вода. Гласуйте за мен, аз да съм добре. Бюлетина номер 100. Ко? Да им обещавам. Ко да ви обещавам, бе, човек? Той има кой да ви обещава. Хубаво ще им обещавам, бе. Обещавам ви с ръка на сърцето. И един път да стана кмет, бе. Ще има ядене, пиене, секс. Ако трябва и момичета ще има. Ко? Обещавам на всички мои избирателки, докато сте с мен, никога краката ви да не се съберат. Обещавам ви, всички улици ще ги направя гребни канали. Градският транспорт – ферибот. Метрото – подводници. Асфалт – масфалт. Ало, кога си виждал дупка във водата? Паткани, ще го направя да плуват, ще го направя Бен Джонсън във водата. Ти нормален ли си? Къде що има шадраван, всичко ще го направя джакузите. Културата. Проблема с културата. Там ми е силата. Балет, опера, шахмат. Плющял съм ги културно. Оперни певици, балерини. Една краниска от пристанището. То не се брои, защото бях пиян. Тя е малко ще един избирател. Балдоре, здрасти! Ще гласуваш ли за мен? Такова съкровище си чак милията за рове някъде. Червена мишка. Не съм върху себе си, човек. Ало, аз съм бе кмета. Ко ти трябва? Ще му намерим една службичка, бе. Няма проблем. Не, бе. Дипломи не ме интересуват, бе. Има мишки дет да работят. Той само заплата ще взима. Така, добре, ли? Чакай, че е една избирател. Ела малко, ма. Ти, да. Ще гласуваш ли за мен? Я не ме занимай с глупости, бе. Слънце, ела за малко, ела. Свободна ли си вечера? Май, да. Знаех си, че никой не те иска. Аре, дърпе от тук. Много дъшви, човек. Ало, колега, намали малко този дъшви, отдавих се тук. С лимузина дойдох, с ферибот трябва да се тръгваме, мишка. Бай Коля, ко ступаш по кръвката отгоре, ме? Ще гласуваш ли за мен? Вирно! И жена ти! Да болташ съм, човек. Ай, сби по едно пакетче семки. Още ама, то да не е мандра. Купуването и продаването на гласове си жива търговия, бе. Пакетче семки, глас. Пакетче семки, глас. Аман с тия бабчета, аман с тия кюфтета, бе. Батката дава на воля. И аз като всеки кандидат кмет, и аз ще направя концерт, бе. Да влиза оркестъра! Чакай! Спрете, мишки! Дайте нещо черно, бе! Метание гахте пица, мета всички го обичат. Мета семки раздава, братче, малеле, няма друг като нашия кмет. Най-добрата фирма на кмета е. Изчезвайте. Драго, бе. Кмете, парите? Вземете по едно пакетче семки и изчезвайте, момчета. Казах ли, момчета, кметовете не обичат да дават пари. Гети бети. Значи те сполучи няма да свирят след изборите, нали се сещате? Най-ми е хубаво да купувам гласове със семки. Държи го. Какво правите, момчета? И вие ще бачкате за мене, бе. Дай горе! Мите! Слаби на татко! Купи тениска, бъди батка.